Кажете отново, къде ходите да се къпете? Ходя да се къпя в комшийката, защото тя има помпа и хидрофор. Аз трябва да червя съм, плюс това се грижа за инвалид човек. На легло. С мокри кърпичките му бършани. Вижте, вие както ми спукаха тръбата, вижте как я направиха с тиксо. Сложиха една по-голяма и стиксно. Това е мръсна ми канал. Предупредени са. Тя ти я направиха, моята оставиха така. Не, сега трябва... копам заради тях, аз правя. Сега трябва да хора да си купят чакъл, да си го зарина, за да ни затъна. И с стиксно е, отвика и готово.